Здравейте, вие гледате Събуди се, дойде време и за политика. Ще обезкърби ли новата политическа формация десните партии, вижда ли Европа корупцията в България и трябва ли еднополовите бракове у нас да бъдат признати? Темите ще коментираме с евродепутата от Демократична България Радан Кънев. Здравейте. Здравейте. Господин Кънев, видяхте ли логото на новия политически проект Продължаваме промяната и шрифта, и цвета, като че ли доста се доближава до този на Демократична България? Честно казано, не съм видял логото и не бих гледал това. А тук въпросът е какви са политическите цели, заявените политически намерения, а не как изглежда, разбира се, логото. Задавам ви този въпрос, защото тъмносиният цвят е цвят, който се свързва с дясното. И оттам и следващия ми въпрос. Като партньори или по-скоро виждате новата формация около Асен Василев и Кирил Петков или не точно? На този етап със сигурност като съмишленици. Ние подкрепихме техните действия като министри в служебния кабинет, оценихме ги като успешни министри, изразихме позиция, че тяхното място е в изпълнителната власт и след редовни избори в редовно правителство. Дори мнозина оцениха нашите послания като покана да влязат просто в листата на Демократична България. Но както казах още преди седмица или десетина дена, а това беше нереалистично очакване. Видимо е, че те имат и подкрепата, и самочувствието, а и опита на хора в бизнеса, които много добре знаят стойността на екипа, на дисциплината, на съвместната работа, беше ясно, че те ще създадат собствена политическа сила, нещо, което в момента правят. Възможно ли обаче тази политическа сила в рамките на няколко дни? И след това е времето за разговори между Демократична България и новата формация, за да се вземе решение кое е най-разумното. Общо явяване на двете формации на парламентарни избори или отделно явяване. Много аргументи могат да се изложат и двете посоки. Аз само ще завърша с моето лично мнение, което е непроменено. И то е, че грешка би било да се изпусне шанса за първото място. Този шанс няма лесно да се върне. Демократична България и новата формация могат да се преборят за първото място. Но каквото и да стане, отношенията трябва да бъдат партньорски. Да. А възможно е да се преборят заедно за първото място? Да разбирам ли думите ви, че вие ще настоявате и ще искате коалиция с партия Продължаваме промяната? Защо този израз настоявате, който предполага конфликт? Аз изразявам личното си мнение, че това би бил най-силният политически ход. Аз не разсъждавам като бизнесмен, като човек от бизнеса, разсъждавам като човек с много дълъг и в немалка степен горчив политически опит. Вашите съпартийци също ли така смятат и те ли ще настояват и те ли ще подкрепят една евентуална коалиция между Демократична България и новия проект около Асен Василев и Кирил Петков? Със сигурност има такава възможност. И аз се надявам, че ще бъдат проведени на лидерско ниво достатъчно задълбочени, сериозни разговори, за да се прецени дали тази възможност е най-добрата от гледна точка на обществения интерес. Вие казвате самишленици обаче. Вчера в нашото студио гостуваше Христо Проданов от БСП, който казва, че Кирил Петков и хората около него са се опитали да разцепят под една или друга форма БСП. Първо като предлагат на екогласност партия, която е част от тяхната коалиция, да им даде мандата за съставяне на тази партия. Второ, опитали са да вземат хора от техните структури. Тоест, не означава ли, че тази партия се движи леко в ляво? Това притеснява ли? Защо да ме притеснява? Стотици хиляди българи, които искат промяна, които са реформаторски настроени, имат по-скоро леви убеждения. Малко по-голям брой хора, които имат същото желание за промяна в обществото, имат по-скоро десни убеждения. Ако погледнем от перспективата на това какво трябва да се случи в обществото, какви резултати целим, как разглеждаме, дори ако щете икономическата политика, а да не говорим за политиката в сферата на правосъдието, сигурността, а всички тези хора гледаме в една посока. Ако погледна от моята перспектива на днешната ми работа в Европейския парламент, разликите между левия център и десния център никога не са били толкова големи, че да пречат на сътрудничеството. Напротив, повечето големи крачки са извършени именно чрез партньорство между тези групи в центъра на политиката.
Защо да ви притеснява, питахте вие. Аз обаче ви питам, защо тогава не подкрепихте правителство, предложено от БСП, която е лява партия. В логото ли е проблема или в идеите? А БСП, дали е лява партия, е въпрос, на който трябва да отговори БСП. А БСП изглежда като партия от миналото. Партия, която освен това проповядва едни откровенно националистически възгледи, включително в поведението си тук в Европейския парламент, където твърде много от нейните гласувания са сходни с крайната левица и крайната десница, а не с партиите от политическия център, собствената им социал-демократическа група или групата на либералите, на зелените, на Европейската народна партия. БСП със своето отношение към миналото е партия, която има много проблеми да решава и вътре в себе си, и с всички други части на българското общество. Но никога не съм бил близо до БСП. Не ми е тема, надали съм най-авторитетният говорител по проблемите на тази партия. И още едно допускане, което беше изказано тук в това студио преди известно време от бившия финансов министър Симеон Дянков. Той каза, ако новата партия реши да влезе в властта, тогава тя все още не беше конституирана, е възможно да има коалиция ГЕРБ, Демократична България и новата формация около Василев и Петков. Струва ли ви се такава коалиция като възможно? Не ми се струва възможно, специално по отношение на Демократична България, на която знам много добре политическата програма и отношенията с избирателите. Избирателите на Демократична България, които се увеличават доста бързо от 2019 година, когато за първи път се явихме на избори насам. На всеки следващ избор са значително по-голям брой, вече резултата ни е удвоен спрямо 2019 година. Никога тези избиратели не са искали да видят Демократична България в коалиция с ГЕРБ. Съответно, и ръководството на Демократична България поема пред тях неколкократно и устоява този ангажимент. Така че не, няма такъв реалистичен план. Няма да има коалиция между ГЕРБ и Демократична България. Не е въобще очакването на българското общество ГЕРБ да бъде в властта. Това е повече от ясно на поредица от избори. Вие заговорихте обаче за увеличаване на вашия електорален резултат. Притеснявате ли се сега, че новата формация, позиционирайки се пак казвам с сходен шрифт, цвят и вероятно възгледи, ще отнеме точно от вашите избиратели? Вижте, тук няма работа за притеснение. Едната възможност, както казах, възможност, която намирам за много добра като общ интерес, и не просто общ интерес с двете формации, а като обществен интерес на България, е да се явим на изборите заедно за реформаторските сили в българското общество за първи път от 1997 година да имат първо място на изборите. Това е много рядък исторически шанс, шанс, който трудно ще се повтори в близките години. Ако решението е, че има повече полза явяването да е отделно, тук става дума за една много здравословна конкуренция. Конкуренция, в която всяка от политическите сили може да изгради по-сериозно програмата си, да покаже къде са разликите, макар общата посока да е една и съща, да даде на избирателите един много сериозен и градивен, конструктивен избор, не между най-малкото зло, а между две добри неща за България. Това звучи като хубав избор за българските избиратели най-малкото. Най-важното е в такъв случай да се запази един изключително партньорски и, бих казал, нещо повече възпитан и културен тон на разговор. Защото българската политика има огромна нужда от културен разговор. Има нужда българските граждани, когато гласуват, да чуят избраниците си, да се държат възпитано, да се държат така, както те самите се държат взаимоотношенията си със своите съседи, със своите партньори. Защото това, което се случи, особено в последния парламент, да приравним нивото на политическия дебат до персоналното ниво на Бойко Борисов и Слави Трифонов, което ни е добре познато. А това е много тъжно и много уврежда българската демокрация. Да свързваме представителната политика с скандали на махленско ниво. Вие заговорихте така, че вярвам, че независимо дали заедно или в конкуренция, и Демократична България, и новата формация, която се сформира около служебните министри, ще имаме и този принос в политиката, и той ще бъде културното ниво и експертното ниво на политическия дебат. Вие заговорихте за възпитаното поведение, но един от депутатите в 46-тия парламент, Тошко Йорданов,
се обърна към вас в публичното пространство с едно доста... С една доста обидна квалификация, не бих искала да я повтарям. Как коментирате думите му? Те са във връзка с вашия призив Европейския съюз да се намеси заради ниските нива на вакцинация у нас. Какво бихте отговорили задочно на господин Йорданов за обидата му към вас? За обидата нищо не бих отговорил. Бих запазил от своя страна доброто възпитание и добрия тон. Така че самата обида аз оставям без коментар. Въпросът обаче за вакцинациите е въпрос от първостепенна важност. И фактът, че партията, която спечели предишните избори, именно партията, на която господин Йорданов е заместник-председател, си позволи да влезе в тона на антинаучната пропаганда, който плаши българите, който създава страхове от вакцините, това беше един от големите проблеми на предишния парламент. Но как Европейския съюз да помогне на вакцинацията у нас? Как трябва да изглежда тази помощ отвън, според вас? За да оценим как трябва да изглежда помощта, първо трябва да видим какъв е проблемът. И моята оценка е, че проблемът е преди всичко катастрофалната криза на доверие в българското общество. Фактът, че каквото и да кажат институциите, дори когато дават гаранции за безопасността и полезността на ваксините, гаранции, в които на международно ниво няма никакво съмнение, в България никой не вярва. Другият проблем е, че сковани от предизборен страх, институциите и политиците в България не смеят да заявят нещо, което е против по-широкото обществено мнение. А общественото ни мнение е в голямата степен създадено от хора, които са жертва на страхове. И ние не трябва да обвиняваме тези хора. Ние не можем нито да им се сърдим, нито да им се подиграваме. Подкрепяте ли задължителната вакцинация у нас, страхове. Господин Кънев? Ние трябва Кънев? Да проведем комуникационна кампания, да общуваме, за да разсейваме тези страхове. И доколкото доверието в европейските институции е много по-голямо от това в българските, тук има много голяма роля на Европейския съюз. Искам да подчертая, че именно поради кризата на доверие в обществото, задължителната вакцинация, насилствените административни действия са много лошо решени, защото те ще задълбочат кризата на доверие. Напротив, нужно е спокойно общуване, спокойни, но научно обосновани и детайлни отговори на страховете на гражданите, свързани с ваксините. Това е нещо, което очевидно Европа може да направи, защото огромната част от европейските държави се радват на нива на вакцинация далеч над 70%. Да, това е тема, която обсъждаме от рано тази сутрин. Мисля, че тезата ви стана ясно, понеже има един много важен въпрос към вас преди финала на нашия разговор. Кой ще бъде вашата кандидатура за президент на предстоящите избори? Това е въпрос, който се решава на лидерско ниво в рамките на коалицията ни и въпрос, на който аз нямам отговор. Вие казахте, че трябва да бъде жена. Коя жена визирахте? Оставате ли твърди за тази позиция? Не, аз казах, че като избирател бих предпочел женски образ и мисля, че и нашите избиратели и цялото общество са дозрели до това, че не е нужно задължително президентския пост от думата президента в мъжки род да се заема от мъж. Но не, няма конкретна жена зад думите ми. Може да има и много силни мъжки кандидатури. При всяко положение, вътре в коалицията, достатъчно скоро това решение трябва да бъде взето. Кога? Остават да по-малко сметка, от 2 месеца до изборите, господин Кънев. Кога хората ще се ориентират? Кой всъщност им се предлага от партиите? Това е една, вече бих казал, неприятна традиция политическа. Може би на предишните президентски избори за първи път беше толкова очевидна. И то е в тази изключително замърсена кална медийна и политическа среда, в която живеем, хората да се крият преди официалните срокове за регистрация, за да не бъдат изцапани. Това, което аз искам да подчертая, е, че няма форма, в която съществена силна политическа сила, каквато е Демократична България, да не участва в избори. Да нямаш кандидат също е форма на участие. Да подкрепиш друг кандидат също е форма на участие, да имаш собствен кандидат. Всяка от тези форми много ясно повлиява на резултата още на първия тур. Тоест, съществува ли все още възможността вие да подкрепите... Първо в нашите органи. Съществува ли все още възможността вие да подкрепите един от съществуващите кандидати, единствения на този етап е господин Румен Радев?
Не мога да дам отговор на този въпрос. Не сме провели заседанията на отделните политически партии в коалицията. Не участвам в нейния председателски съвет, ако такъв разговор е воден. Но варианта остава. Казвам, нямам отговор. Ние не сме обсъждали такъв вариант до сега, за да кажем, че остава. Аз не съм го чувал. И на финала ще ви моля за съвсем кратък отговор. Санкциите Магницки бяха обсъдени в Европейския парламент. С кратки извод, Америка посочва, Европа не чува и все пак вие сте евродепутати. Няма ли начин, по който да стимулирате Европейската комисия да работи по начин, по който вие бихте искали тя да работи? Накратко, ако обичате. Накратко, това правим. Това беше и смисълът на този дебат. Това беше и неговия резултат. Непрекъснат натиск върху комисията да се свърши работата, защото очевидно там няма голямо желание в тази посока, така че трябва силен натиск. Благодаря ви много за този разговор, Радан Кънев, макар и виртуално в нашето студио.